228 са секциите за гласуване в Врачанско, в които ще се гласува и на машина, и на хартия. Това са секциите с над 300 гласоподаватели. Общо броя на секциите, основните първоначално назначени са 292. В тях ще има видеонаблюдение. След тях съвсем наскоро назначихме подвижните секционни избирателни комисии. Те ще бъдат 28 на територията на област Враца. И така, към момента общия брой на секциите става 320. 24 часа преди изборния ден ще бъдат назначени и допълнителните секции в страната, които ще бъдат разкрити в лечебни заведения, социални домове и в местата за лишените от свобода. А на 22 октомври ще пристигнат и хартиените бюлетини, които ще се съхраняват под охрана в сградата на областната администрация. Те ще бъдат 146 000 на брой, като по предварителни списъци гласоподавателите във Врачанско са малко над 143 000. След това те ще бъдат раздадени на 24-ти на общините, а другите им материали ще бъдат предадени по-рано, за да могат да ги организират. След като бъдат предадени на общините, в съботния ден по общини ще бъдат раздавани на секционните избирателни комисии по предварително утвърден график. Изборните книжа след края на изборния ден ще се предават в сградата на Врачанския театър. С провеждането на предсрочните парламентарни избори в областта са ангажирани над 3000 души. А от днес жителите на Враца вече могат да гласуват с машина, но пробно. 6 са демомашините, които са на разположение в районната комисия, като една от тях е поставена в сградата на областна администрация. Където ще може да бъде пробвана от всеки гражданин, който има желание. Също така сме говорили с общините, който има желание да заяви машина, която да пътува към населените места. Към момента нямаме такъв утвърден график и заявка от някое друго населено място за разполагане на машина. С демомашината ще може да се гласува пробно до 25 октомври. Да гласа.